В едно село живеели двама братя. Те се казват Даниел и Джеймс. Даниел беше по-големият, а Джеймс по-младият. И двамата бяха невероятни лекари, но Джеймс беше особено умел в работата си. Даниел също беше добър, но лекуваше само хора, които идваха в неговата клиника. Той щеше да лекува Джеймс, когато беше необходимо, и също така правеше домашни посещения, за да лекува пациенти. Даниел обичаше да предупреждава Джеймс, че ако нещо се случи с пациент, той може да се ядоса много. Джеймс винаги отговаряше: братко, каквото и да се случи, аз съм длъжен да изпълня дълга си. Ще отида във всяка степен, за да помогна на пациент, въпреки че Даниел знаеше, че Джеймс е добър човек, той все още беше много ядосан. Джеймс беше добър човек и ако нещо му се случи, Даниел често се молеше на Бог и получаваше отговори от Вселената по един или друг начин. Джеймс беше народен човек, винаги служеше на другите, даваше храна на бедните и помагаше на всеки в нужда, доколкото можеше. Даниел, от друга страна, не беше толкова ориентиран към службата, но беше много верен на Бог. Един ден семейство дойде в къщата на Джеймс и го помоли да дойде в дома им, за да помогне на детето им, което беше паднало и беше много болно. Джеймс се втурнал в дома им без колебание и почерпил детето. След час детето се събуди и семейството беше много щастливо. Никой не спал цяла нощ, така че Джеймс вечерял в дома им. Когато се върна у дома, той каза на Даниел, че вече е ял. Даниел се ядоса много, страхувайки се, че ако нещо се случи с Джеймс, това ще бъде трудна ситуация за него. Лекарите трябва да бъдат проактивни и предпазливи, но Джеймс не се притесняваше, вярвайки, че всеки живее собствения си живот. Даниел се съгласи, но настоя, че те също трябва да бъдат предпазливи. Няколко дни Даниел не говори с Джеймс, разстроен от липсата му на дисциплина. Тогава, един ден, имаше огромна дъждовна буря. Покривът на Даниел се срути напълно, но къщата на Джеймс беше засегната минимално. Изумен, Даниел се чудеше защо къщата му беше разрушена, докато тази на Джеймс беше пощадена, въпреки че и двамата служат на Бог. След няколко дни на молитва, Даниел получи отговор от природата, казвайки, че Джеймс е много ориентиран към службата и вижда божественото във всеки. Даниел, от друга страна, виждаше божественото само там, където се молеше. Посланието беше, че човек трябва да види божественото във всеки човек около себе си. Даниел се засрами и разбра мъдростта на Яков. Надявам се историята да ви е харесала. Моля, харесайте, споделете и се абонирайте.